Здравейте, хора от Аз съм бързичко, защото трябва да разцъкам един геймплей. Опа, добре. Окей. Сега идва тежката артилерия. Това е митичния Стардроп. Мисля, че нищо няма да попадне. Но все пак да видим. Какво става? 500, добре. Хайде. Сега ще направим един бърз геймплей на ранкет. Хайде, плейс, моля ви се. Снимам видеото много бързичко. Избирам си бибито. Защото че ги вблъсква. Хайде, давай, бро. Взимай спайка. Добре, айде, Едгард може. Давай. За една минутка би трябвало да приключим, за да времето. Докато игра ще направя фейс ревю. Първо, аз имам нос, уши, така. Аз съм един нормален човек. Ходя на телевизор, редовно ходя на математика, ходя на състезания. Сега ще спечелим тази игра. Somebody order a knuckle sandwich. Един буклук, не, еся. Няма това да кажа да го допусна точно. Добре, хайде. Let's go, see. Добре, поне да не ги взе. Хайде, моля ви се. Моето хора. Имам гаджет.